Здравейте, драги зрители! Днеска е Жешко, но аз не се отказвам и ще се направя пак една малка тренировка. На умрялото куче съм. Първоначално смятах към черковното да отида, но нещо не се ходи там в тая жегичка. Горна част на умрялото куче свърши. Следва долната. Охо, леко скоче. Добре. Хръсталячанца, бутлички има по тях. И дръжчетата. Внимава, защото един път се бях нацепил на дръжче, така лекичко. Ей, трябваше другата пътечка да ми накара. И тук е гот. И тук е забава. Готинко скокче.